Здравейте, хора! За какво ще разказвам? Не, знаете, че обичам да чета. Ще разказвам за пастига. Може да намерите, да си направите лична карта в библиотеката на Якимо 2 на центъра и да си купите такава книга за 4-ти клас. Не казвам, че да могат да я четат и възрастни и 2-3 клас. Но просто е много яка за 4-класниците. Стига до 14 книга и реших да ви разкажа и да ви прочета 14 страници, защото е много яко. Разказва се за стари хора, които, поне аз така разбрах, за стари хора, които казват на читателя, че ако няма истории, децата няма да знаят за интересните легенди и просто ще им е скучно. Света им ще е скучен и няма да знаят за интересните неща. Затова са учителите и старите хора. Ако имате дядо и баба, просто бомба! Ще ви разказвам за всичко интересно. Някои ще са скучни, да знам. Тези стари хора разказват на едно дете за детенце, което си е имало заек. Не мога да разбера какъв е смисъла на тази легенда. Поне не разбрах, малко нищо не разбрах. И забрах смисълта. Разказва за едно момченце, който има зайче и вика: Нормалните зайци се ядат, но неговото е специално и не се яде. После нещо разбрах за някакъв човек, който се каза красив като куче, това и почти нищо не разбрах. Признавам си. Но сега ще ви прочета ето тази страница. Така, ще ми видите как се излагам като четам. Котки няма да се возят. Защото ако се качи някоя котка и ако скочи чака, просто се излагам в момента пред камера да знам какво правя. Кажете ми, зле ли чета? Много казах за изречения вече, мисля, че се изложих. Пишете ми в коментарите, харесва ли ви как чета. Това беше от мен. Очаквайте да ви прочета. Ама защото ви чета, вие може да си вземете книгата от библиотеката. Хайде, направете го. Хайде, не дей мързие ви.